Здравейте всички от VBOX 7, аз съм Sniper HD и днес ще направя едно ревю на една програма. Музиката се чува от нея, тя се казва iTunes. Доста добра програмка за музика. Вижте, тук има всички музики и можете да си ги слушате, но аз съм си оставил радиото да се таком. Вижте, тук може да сменяме музиките. Всъщност what the fuck. Я видим, така ще тръгне ли? Да. О, shit, нещо тук. Ето. Тръгна. Нека го пуснем. Бе, тук. Люлей. И да, сега ще ви покажа откъде да изтеглите. Нали свалете в Google, пишете iTunes Download и тук цъкате Apple iTunes Download и тук си пишете имейла и цъкате Download и трябва да ви излее и не такъв файл. Е такъв. Да. Сега ще послушаме малко радио, ще кажа някои информация около мен. Значи за този код, вижте колко е готин. Иначе мисля да правя оцеляване на Майнкрафт, но не знам дали ще има рейтинг. И да, това ще е от това клипче. Довиждане.